Ето няколко ужасни тренда, които умряха в 2024, както заслужават. Или поне много се надявам. Вече все повече момичета виждам да си махат хиалурона в устните, което е уникално. Нямах търпение вече да се нормализират естествените малки женски устни, които изглеждат съразмерно с цялото ти лице. Същото важи и за миглите тип гасеница. Само на мен ли ми прави впечатление колко по-рядко се забелязват вече и че clean girl естетиката не е вече само в грима и в това да не носим тежък фондиотен или като цяло тежък грим и да обръщаме по-голямо внимание на добрата грижа за кожата, отколкото на такива изкуствени подобрения. I love that! Нещо, което се надявам да умре, но не съм сигурна за него е грубите, големи, насложени бижута по 200 едно върху друго. 6 гердана, 10 пръстена, 25 гривни, огромни обици, все едно някаква чиния ти виси от ухото. И всичкото това заедно. Сори. Друго нещо, което спрях да виждам и много се радвам за което, е обсебването от известни личности и техните животи. Кайлита, Майлита, Дженърс, не знам си какво си. Nobody cares. Сега манифестираме и си гледаме нашия живот. И нещо последно, но не и на последно място. Край на всичките добавки за отслабване, целулит. Признай си, че те мързи и просто тръгвай на фитнес.